Делници е предаването, което гледате. Сега при мен на гости е господин Четин Казак. Добър ден. Добре дошли, господин Казак. Здравейте. Радвам се да ви видя. До сега говорихме за социални политики, но те имат пряко отношение и към следващите избори. Подготвя ли се вече ДПС за активно участие в кампанията? Напълно. Ние започнахме нашата подготовка още след като стана ясно, че ще има предсрочни парламентарни избори, т.е. почти непосредствено след края на президентските избори. Стартира цялостният цикъл от местни събрания, разширени заседания на общинските съвети, след това областни съвети, на които се събираха и се обобщаваха номинациите за народни представители. Предстои в близките седмица и половина-две да се номинациите да бъдат обобщени в Централния предизборен щаб и в крайна сметка той да подреди окончателните листи на партията. Добре, обаче кампанията тръгна. Лично така на мен ми се струва, като че се задава един така съюз срещу ДПС. Говорят доста и присъединилите се към тях представители на Корман Исмаилов. Той вече не е лидер, но да. Неговата партия. Да, партията. Това притеснява ли ви вас? Не, ни най-малко не ни притеснява. За съжаление, в историята ни като политическа сила, в историята на нашите участия в различни видове избори, почти не се е случвало да нямаме някой противник, който да е бил създаден отвън, само единствено с цел да бъде изправен срещу нас, да бъде противопоставен срещу нас. Да, ма вие си го отгледахте. Да, винаги са били бивши членове, бивши отговорни кадри на партията, които по една или друга причина са напускали партията и са основавали собствени проекти, с които са се мъчили да уязвят, да отслабят, да отнемат от силата и влиянието на ДПС. През всичките тези години обаче нито един от тези опити не се увенчавал с траен успех. И този път очакваме да има същото развитие. Да, тези дни разбрах, че ваши колеги от движението в Кърджали предлагат отново Ахмед Доган да влезе в българския парламент. Това възможно ли е според вас? И вижте, господин Доган така или иначе заяви, че се оттегли от активната политика, но никога... Но последната дума е негова. Разбира се, никога не се оттеглял напълно от виртуалното присъствие в българския политически живот. И той живее в умовете и сърцата на нашите членове и симпатизанти и не случайно те са закопнели за него и желаят отново да го видят. Разбира се, решението дали това ще се случи е само единствено негово. Добре, оглеждате ли така внимателно хората, които желаят да влязат в листите? Защото имам предвид, имахте един доста неприятен инцидент с Александър Методиев или така известния Бацали. Вижте, винаги е имало несполучливи попадения в нашите листи тогава, когато се е оказвало, че партията е оказала доверие на определени лица, след което те не са оправдавали това доверие, но специално Александър Методиев, мисля, че това не е такъв пример. Александър Методиев е човек, който се е доказал в региона, където той има влияние, така че той е един достоен наш представител и аз очаквам той да вземе активно участие на предстоящите избори. Други примери, за съжаление, има, които... Тези дни имаше Митхат Табаков, Гюнай Сафер, знаете ги тези случаи, да не ги повтаряме, да? Да, вижте, общо взето, нито една политическа сила не е застрахована срещу... О, разбира се. Инициирането на определени... Но те бяха депутати производства. По-предни парламенти. Да, именно, да. Така че аз се надявам на тези избори да бъдат издигнати и избрани достойни представители на нашата партия, които ще вземат подобаващо място в следващия парламент и ще защитават съобразно очакванията и интересите на нашите избиратели. Лютви Местан се вижда в следващия парламент до ГЕРБ и реформаторите. Вие къде се виждате? Ако можем да направим такъв поглед все пак.
Ами, ДПС има трайно установено място в българската политическа система. Знаете, че ние сме член на европейското либерално семейство. Не само на европейското, да, но и на световното либерално семейство. ДПС отдавна е член на либералния интернационал, на европейската либерално-демократическа партия. Така че ние заемаме позицията в либералния център и сме отворени за сътрудничество с всички онези политически сили, които първо са от системен характер, т.е. които не залитат в някакви крайности, било то в крайно дясно или крайно ляво, които не са популистки, които не са националистически, ксенофобски и които, разбира се, споделят евроатлантическата ориентация на България. Тя бе потвърдена и днес на посещението на българския президент в Германия. Той се срещна с немския президент. Така че това е важно да се знае. Абсолютно. И това беше поредното доказателство за несъстоятелността на онези обвинения и твърдения, които се сипеха преди изборите, включително и от някои наши опоненти, че видите ли, едва ли не Румен Радев щял да направи някаква преосмислене на външнополитическата ориентация на България, че едва ли не той не бил убеден евроатлантик. Все пак не прави бързи завой, той ги обмисля, да. Видяхте, че първото официално посещение на новоизбрания президент беше именно в Брюксел, в институциите на Европейския съюз, след това в щаб-квартирата на НАТО, сега посещението в Германия. Така че аз се надявам този лъжовен рефренс, който някои наши бивши колеги се опитваха да заблудят нашите избиратели, най-после да затихне лека по лека. Как оценявате, може би сте гледали речта на Нинова на последния конгрес на БСП, как оценявате това, което тя каза и завоя, сериозния завой, който направи БСП? Вижте, БСП отдавна имаше нужда от, как да кажа, от рестарт, защото преживя така сериозен политически катарзис, сериозен спад в влиянието и в доверието от страна на избирателите. Дано чрез новия курс, новия лидер на партията, БСП да възстанови своето място в българското ляво пространство, защото България има нужда от силна левица, както има нужда от силна десница, разбира се. Бихте ли се включили в борбата за срещу алтернативната държава и мафията? Разбира се, аз мисля, че всяка уважаваща себе си политическа сила трябва да участва неотклонно в тази борба, ако искаме България да бъде нормална европейска държава. Добре, вие наскоро бяхте в Севлиево, в Габрово, в региона. Надпреварата вече започна. Имате ли притеснения? Да, надпреварата вече стартира и виждате как, за съжаление, онова, за което Петър Стоянов през далечната 1997 година беше споменал така наречената фабрика за илюзии, която той очакваше да бъде затворена тогава. Много пъти пускаха тази фраза, да, напоследък. Да, се оказа, че не само, че не е затворена, ами напоследък отново отвори широко врати тази фабрика. И виждаме как политическите сили се надпреварват, как на времето имаше надпревара във въоръжаването. Сега има съревнования за това кой ще обещае повече и по съблазнителни неща на българския избирател. Виждате и ГЕРБ, и БСП, неща, до които до вчера звучаха едва ли не като табу. Сега се обещават щедро на избирателите. Да. Надявам се все пак това да не доведе до прекомерно отиване отвъд границите на разума, защото след това тези обещания ще трябва да се спазват и не искам да бъда на място на тези политици, които ще трябва след това да изпълняват тези обещания. Да, понеже сега сме свидетели на обединенията, да не изборяваме всички, вашите структури по места говорят ли за обединения на ДПС, примерно с други политически формации? Да, имат ли такива желания? Не обединения, а сътрудничество, партньорство. Да, разбира се. Така или иначе, ясно, че след изборите
много малко вероятно една политическа сила да има самостоятелно мнозинство и ще се наложи сформирането на някакъв вид коалиционно управление. И от тази гледна точка участието на ДПС в тази нова коалиционна формула от жизнено важно значение, както за нашите избиратели, още повече мисля и за, и за бъдещето на страната, тъй като ние сме доказали като политическа сила, че когато ДПС и участва в управлението, се случват хубави неща в България и България постига своите дългосрочни цели. Когато ДПС участваше, знаете, с НДСВ, България стана член на Европейския съюз, след това стана член на НАТО. На НАТО, след това на Европейския съюз. Благодарение на нас се въведе плоския данък, благодарение на нас се достигнаха върхови рекордни нива на външни инвестиции в страната. Така че, когато ДПС е в опозиция, нещата не вървят добре, виждате, и има предсрочни парламентарни избори. Дойде ли време да кажете защо тогава на тази пресконференция свалихте вече правителството на Орешарски? Никога няма да я забравя в парламента, в зала Запад. Да, това се отчита като наистина като една от грешките на нашия бивш председател, които естествено бяха продиктувани най-вече депута, от... А, вие отчитате това като грешка на Лютви Местан. Разбира се. И това беше продиктувано, разбира се, на първо място от неуспеха на БСП на предходните евроизбори, които... все пак не трябваше да се прави този абсолютен паралел между представането на евроизборите и съдбата на правителството. Защото дойде като изневиделица. Но просто, за съжаление, цялостното поведение на нашата политическа сила и тогавашното ръководство, провеждано от тогавашното ръководство, създаде тогава съответни обществени очаквания, които доведоха до тази оставка. Да чуем един въпрос към вас. Добър ден! Ало? Добър ден! Добър ден! Искам да взема отношение не към ДПС-то, а към... Ало? Ама намалете звука на телевизионния приемник. Да. Откъде се обаждате най-напред? Ами от София се обаждам. Да. И искам да взема отношение към новия здравен министър. Хайде да го направим след 17.30, когато ще говорите спокойно по всякакви теми. Все пак да не губим времето на господин Казак. Благодаря ви за включването. Ще ви изслушаме за новия здравен министър, който направи днес сериозни така изказвания. Той днес каза, че реформите в здравеопазването били в хаос и в тежки дългове. Господин Казак, господин Семерджиев каза това преди малко. Но вашият електорат живее обикновено в региони, за които говорихме повече с предните гости. Региони, които са така сравнително по-бедни. Търсех друга дума, не можах да я намеря. Дали в следващия парламент вие вече няма да направите нещо за тези хора? Разбира се, ние бяхме едни от най-големите критици на предишния министър на здравеопазването. Спомняте си и нашите представители в парламента и в медиите критикуваха неговите инициативи, които до нищо добро не доведоха и ние приветстваме тези констатации, които сега прави настоящия министър и които са изцяло в унисон с това, което и ние анонсирахме и за което ние критикувахме бившото ръководство на Министерството на здравеопазването. Силно се надяваме най-после да бъде сложен ред в тази сфера, най-после да бъдат премахнати онези дискриминационни мерки, които спъват достъпа до качествено здравеопазване, достъпа до него спрямо всеки един български гражданин, независимо дали живее на село или в големия град. И най-после да се решат хроничните проблеми, свързани с лимити, свързани с заплащането в сферата на здравеопазването, с хроничния недостиг на подготвени кадри, специално в провинцията, за да може все пак тези огромни средства, които се отделят за здравеопазване, да бъдат ефективно използвани, а не да изтичат в
различни черни дупки, които се отварят тук и там, благодарение на явно на пробивите в системата. Добър ден! Добър ден! Добър ден! Слушам! Обадил се на Николай Младенов в футболна Леговица. Искам да говоря по един друг аспект. Там господина Четан Казак. Нали, става дума за ромското включване. Плачеха тогава стотици милиони. Аз съм виждал от тези хора голубади момчета с Мерцедеси. Нали, той няма един лев в този Мерцедес, но Мерцедес кара. И то не е някакви модели, какви да е, а хубави модели. Да. Тук познавам едно семейство ромско с 4 синове. Стария се замина, останала чирмата и чирмата са инвалиди. Да. А знаете ли пред тях какви коли спират всеки ден и каква къща имат? Палат. Ами аз ви благодаря. Това беше обаждане от Горна Оряховица. Той поставя един много важен и социален въпрос в края на краища. Дали това ще престане някой ден, господин Казак? За съжаление, да. Това е един показателен пример за това как, когато няма ефективен контрол, когато няма ясни прозрачни механизми за изразходване на и без това оскъдните средства, които се отделят за интеграция на социално уязвимите да. Слоеви от населението, как с тях също може да се злоупотребяват, те биват отклонявани и с тях се обогатяват шепа хора, които за сметка на общността като цяло. Това е нещо, което е достойно, за съжаление. Вие одобрявате ли ветото на президента Радев срещу закона за концесиите? Вие подкрепихте ли го тогава, този закон? Да, ние го подкрепихме от гледна точка на факта, че наистина този закон в по-голямата си част наистина беше предназначен да въведе някои нови директиви, европейски директиви. Разбира се, президентът има право да поставя под въпрос и под съмнение някои от разпоредбите, които може би се нуждаят от ново обсъждане. Да. Но, за съжаление, това се случва в момент, в който няма парламент, така че като цяло явно ще се наложи наново да се обсъди този закон от следващия парламент. Защото много неправителствени организации, много граждани, сдружения бяха против приемането на този закон за концесиите. И то с една единствена такава, едно единствено намерение да го спрат, за да не се разграби държавата. Ми вижте, това са легитимни притеснения, но от друга страна пък е крайно време да се намери работещ механизъм за пресътворяване на дело на така нареченото публично-частно партньорство и някои публични ресурси, които така или иначе остават неизползвани, държавата не може сама да ги оползотвори, да се намери най-добрата формула те да бъдат оползотворени в интерес и на обществото на първо място. А концесията е един такъв инструмент, стига естествено да не бъде злоупотребявано с него. Да, защото вие знаете, много така обществена нетърпимост има и към някои изключени концесионни сделки до сега за природни богатства и така нататък, да ни ги изборяваме. Дали не би трябвало следващия парламент, който се ситуира само след месец и половина, да преразгледа някой от тях и да направи нещо, защото там се крият и много пари. Не може големи фирми, огромни производители, нали, и на горива, и на други неща, да имат минимална печалба и всичко. Разбира се, да. Пак повтарям, когато има ефективен контрол, когато има прозрачен механизъм за упражняване правата на държавата върху концесионера, като права за събиране на адекватна концесионна такса, за съблюдаване изискванията и условията на концесионния договор, тогава няма да се допуснат подобни злоупотреби. Там, където има злоупотреби, там, където има прикриване на реални печалби, естествено държавата трябва да си влезе в правомощията. Задавам ви този въпрос, за да не усъбнем някой ден с подобни демонстрации като в Румъния. Вие видяхте какво се случи там. Да. И според вас, дали ще може следващия парламент да изработи един читав закон за борба с корупцията? Силно се надявам, защото
Явно това е очакването и на българското общество, и на нашите европейски партньори. За съжаление, законопроекта, който така беше упорито налаган от страна на реформаторския блок за борба с корупцията, беше концептуално погрешен. Така и затова не можа да бъде прият. Силно се надявам следващото правителство да представи един добър, работещ нов закон за борба с корупцията, който да не създава нови проблеми, да не създава нови опасения и страхове за лов на вещици или пък за както се казва, покрай сухото да не гори суровото, а наистина да бъде действащ, работещ закон, който да създаде добър механизъм за противодействие на проявите на корупция. И сега при ситуирането на 44-тия парламент ще започнат едни дълги разговори, срещи, консултации за или против пропорционална или мажоритарна система. Позицията на ДПС... Вижте, ние никога не сме били концептуално против мажоритарната система, но мажоритарна система в чист вид, така както беше предложен и гласуван на референдум, наистина ви чухме единодушното мнение на всички специалисти и по изборно право, и по социолози, политолози, че крие огромни рискове неговото приложение в нашата българска действителност. И затова е един тип смесена система, такава каквато е, например, в Германия, пригодена естествено към нашите специфични условия, би бил добър компромисен вариант, който да съчетае плюсовете и минусите и на двете системи, пропорционална и мажоритарна. Вие казахте, че само системни партии с балансьор ДПС може да управлява България в следващите години. Намираме ли ги в тези, които присъстват в момента в политическия живот? Разбира се, че има такива партии. За съжаление обаче и в България се наблюдава едно тревожно явление, а именно надигането на национал-популистската вълна. От една страна виждате нарастващото влияние на така наречените патриотични формации, които проповядват открито ксенофобски и националистически идеи. Които пък казват, че с вас няма да управляват и изобщо да. Които абсолютно са отричани навсякъде в Европа. За съжаление, в България те бяха легитимирани от ГЕРБ в рамките на предишното управление и надигащата се вълна на чистния популизъм в чист вид. Така е, да. Изявен както в възникването на чисто нови формации, като тази на Марешки, така и залитането към популизма на традиционните партии, чрез надпреварата в обещания за едва ли не да потекат реки от мед и масло. Това е нещо, това е заплахата, която сериозно грози българската политическа действителност и която ще създаде много, много проблеми за в бъдеще, тъй като популизма създава едни свръхочаквания у обществото, разочарованието от които след това е много голямо. Ама винаги е било така, всички партии са обещавали много неща, защото знаят, че няма да ги изпълнят в края на краищата. Разбира се, но когато... Но този период вече трябва да свърши. Именно, трябва да свърши. Аз силно се надявам българското общество най-после да узрее и да се откаже от нагласите да чака непрекъснато някакъв нов месия, който с магическа пръчка ще реши всичките му проблеми. Още един въпрос. Добър ден! Ало? Добър ден! Слушам ви! Господин Колев, да. Имахте един при вас човек, който беше от Шумен, ако не се лъжа, Константин Константинов. Да. Утре ще гостува в нещо. Той каза, поне ви питате, модела не сработил и какво трябва да правим? Той каза, конкретно каза, революция. Благодаря ви, Костадин Костадинов. Утре ще бъде в нашето предаване или в сряда, не съм сигурен, но в един от двата дни става въпрос за този директор на музея в Добрич, знаете, у който написа нов учебник по родинознание. Да, да. И той събра така много почитатели и приятели. Вие смятате ли, че все пак като движение за права и свободи, нека да кажем няколко думи за това, трябва ли да се приеначава българската история, защото е много изкривена в дадени моменти, особено за отношенията ни с Турция?
последното нещо, което трябва да се прави, е да се преиначава историята. Напротив, историята трябва да бъде преподавана и разказвана възможно най-обективно. Тоест, да не бъдат премълчавани нито добрите, нито лошите страни от нашето историческо минало и трябва да се освободим от налаганите в миналото идеологеми, с които на децата се налагаха някак определени стереотипи на мислене. Лошо е да ни стане сега същото. Да, стереотипи и предразсъдъци на мислене и поведение. И най-вече не трябва да се налага омраза към нашите съседи. Вие още ли имате забрана за влизане в Турция? Никога не съм имал. Аз не, част от ваши колеги, за които беше писано. Има, за съжаление, такъв проблем, който е моментен и силно се надяваме скоро след изборите тези единични казуси да бъдат решени. Очакваме адекватните поведения и натиск от страна на нашето външно министерство, за да се решат тези единични въпроси, които в момента съществуват. Лошо е, че един от вас си присвои така правото да говори с Турция, да се появява от името на България там, да прави избори. Какво ще кажете по този факт за това знамето на българските турци, което бе изработено от някаква турска фирма? Това според вас подобрява ли отношенията или ги... Не, това са... Защото си мисля и за Кипър в това. Разбира се. Виждате, че ДПС през всичките тези години не си е позволявало нито за миг да спекулира с подобни неща. И ние сме държали винаги една балансирана национално отговорна позиция, която е била в унисон с желанието ни за добросъседски, за приятелски отношения между двете държави, за добруването на българския народ и и всички етнически групи, които го съставляват. И никога не сме залагали на провокативни действия, които не водят до нищо добро. Добре, вие очаквате ли едно благодаря от президента Радев, защото го подкрепихте сериозно по време на кампанията? Не, ние не очакваме благодарност. Ние очакваме от президента Радев адекватно поведение на един истински президент на България, обединител на нацията, който няма да повтаря грешките на своя предшественик и ще бъде принципен и последователен в отстояването на ролята си на представител президент на всички български граждани и ще представлява България достойно като една европейска и евроатлантическа по своята ориентация държава. Как оценявате първите седмици от влизането му в президентството? Имаше вече 3 посещения извън територията, 2 в Германия и 1 на остров Малта. Да, както казах в началото, той даде ясни знаци за това какъв е неговия профил, каква е неговата ориентация и какво мисли той за външната политика на България. Виждате, че и правителството, което той назначи така веднага намери своето място, не предизвика някакви особени коментари и критики. Mm-hmm. Надявам се това правителство да изпълни мисията, която му е поверена, да организира едни честни демократични избори и да осигури плавния преход към следващо стабилно представително управление на държавата, което да продължи реформите. Знаете ли какво му е казал президентът на Германия преди малко? Само едно изречение ще ви цитирам. Сега ви моля да вдигнете с мен чаша за бъдещето на Европа, в което България ще играе важна роля. Не сме чували скоро подобно нещо. Да. Ами вижте, Европа, Европейския съюз преживява един доста критичен момент в своята история. Видяхте откакто се случи Брекзита, новоизбрания президент на Съединените щати. Въобще живеем в една сложна геополитическа ситуация и Европа повече от всякога се нуждае от силни лидери и от последователност в отстояването на нашите специфични
ценности, които са откорявали винаги Европа от останалата част от света. Аз мисля, че не трябва да става обратното, защото ето днес, например, аз започнах в началото с това за Да, България. Знаете ли, сега излиза една новина, че пък неговите хора са го обвинили за нелегитимен лидер, господин Христо Иванов. Ами вижте, това е българската действителност, за съжаление. Не ме очудват подобни... Аз не искам да съм добре, неща. Искам Вуте да е зле, нали? Това не ме очудват подобни събития. Общо взето, в България така или иначе има свръхпредлагане на политически партии и формации. Едно е сигурно. Българският народ е достатъчно мъдър и ще се умее да отсее сеното от плявата и да избере най-достойните си представители. Аз мисля, че трябва и много работа, за да стане това. Много работа трябва и от страна на вашите представители по места, за да предложат така най-кадърните хора, да употребим тази дума, която в себе си съдържа всичко. Да, така е. Това е задача номер защото едно сега. Защото има и много хора, пред всяка политическа партия, включително и пред нашата. Ние винаги сме подхождали сериозно към тази задача и сме се умявали да предложим наистина достойни кандидати, които са отговаряли на очакванията на избирателите. Еми, господин Казак, аз ви благодаря за участието в предаването. Ще ви каним и вас, и ваши колеги, и в следващи предавания, тъй като навлизаме в предизборния период. А е много важно нашите зрители да знаят какво мислите. Вие виждате, че в края на краищата, колкото повече говорим, толкова повече информация ще имат хората. Точно така. Но информация точна и не пропагандна. Точно както така. Правят много. Да, силно се надявам наистина да има една умна, една толерантна предизборна кампания, в която ще има съревнование на разумни идеи и послания, а не надпревара в химери и в неосъществими неща, които до нищо добро няма да доведат. Аз мисля, че тези неща са особено важни и ви благодаря за гостуването. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, за участието в това предаване. Сега е време за реклама.